След края на най-хаотичния период в клубния футбол през годината, разбира се, това е летния трансферен прозорец, да ви призная честно, като погледнах броя на трансферите, извършени най-вече от клубовете в големите пет европейски първенства, и направо се стресирах. На мен ли ми се струва ли това беше рекордно лято от към футболисти, които смениха клубната си принадлежност, дали като свободни агенти, под наем или с трансферна сума, но отбор като Нотингам привлече близо 20 нови играчи, похарчи десетки милиони, иновациите в серия взеха по 15 и над 15 нови играчи, разбира се, похарчиха доста малко пари, нямат същите възможности като тимовете в висшата лига. В грандовете от Европа имаше доста промени, напуснани, закупени. Изобщо си мисля, че това лято беше рекордно от гледна точка на извършени сделки. Но може би пък забравям какво е било през лято на 2021 и тогава също сме наблюдавали толкова натоварен трансферен прозорец. Интересно ми е вашето мнение по темата и разбира се, както винаги, ще го очаквам в коментарите. А в следващите минути аз ще ви кажа кои са моите топ 10 трансфера от лятото на 2022 година. Но преди това ще започнем с малко цифри за встъпление в епизода. Приятно гледане на Board the Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Започваме с така наречената базова информация. Винаги след края на даден трансферен период поглеждаме сумите, които са похарчили големите първенства и клубовете, които са част от тях. В тези класации рядко има някакви промени и имена на нови шампионати. Общо взето имаме константни, разбира се, челна петица и след това в повече случаи Португалия и Нидерландия следват спрямо големите пет европейски първенства. Знам, че много хора са озадачени от тази рекордна сума, похарчена от клубовете във Висшата лига, над 2 милиарда евро през лятото на 2022 година, което си е сериозно завишение. Това са над 500 милиона евро спрямо лятото на 2021, което за мен за пореден път е доказателство, че във Висшата лига COVID-19 по никакъв начин не се е отразил финансово, не може да говорим за някаква финансова криза. Клубовете в Англия продължават да имат страшно много пари и разликата с останалите големи дори грандове в Европа нараства, с изключение на онези клубове, които разбира се имат много богати собственици. В серия имаме 749 милиона евро похарчени за входящи трансфери, малко отстъпление спрямо миналото лято, но не е нещо чак толкова драматично. Серия, може би изненадващо за мнозина, си запазва второто място, изпреварвайки Ла Лига, например, испанското първенство е на четвърта позиция, и то сега сумата за входящи трансфери скочи с около 130 милиона, най-вече заради активизацията на Барселона. Само като съберем трансферите на каталунците и на Реал Мадрид, то общо взето това прави половината от сумата 507 милиона. Лига 1 на трета позиция, защото ПСЖ отново даде доста пари за трансфери, но този път и Рен и Олимпик Марсилия, ако не ме лъже паметта, по около 70 милиона евро похарчиха и също спомагат за присъствието на френското първенство на третата позиция. Възход спрямо лятото на 2021, виждате тогава 470 милиона, сега 558 в Бундеслигата, нещата са същите. 484 сега преди година, 487 следват португалското първенство, 175 милиона са похарчени. Доста сериозен скок е това за Португалия, 70 милиона повече спрямо лятото на 2021. Обаче трябва да погледнем в тази колона, че този път Лига Португал, клубовете в шампионата получиха над 400 милиона от изходящи трансфери, защото някои от грандовете продаваха основни футболисти. Виждате, тук цифрата е буквално двойно завишена от лятото на 2021, така че нормално, когато имаш по-голям приход, съответно да си позволиш и да харчиш повече, пък и клубовете, от които купуваш, го знаят, че могат да изтискат от теб повече. И Ередивизи намираме на последното място, а Аякс пък тук похарчи около 100 милиона евро, доколкото си спомням, и за това съответно цифрата е доста по-сериозна, отколкото през миналото лято, когато Ередивизи беше по-ниско надолу. Но все пак, факта, че имаме някъде запазване на стойностите, другаде покачване, Лига Португал и Ередивизи отново са на 6-то и 7-то място, а през миналата година с тези цифри 104-65 не бяха в челната седмица, това показва, че все пак имаме някаква финансова стабилизация в европейския клубен футбол и парите за най-мощните клубове в западните големи държави, големи футболни нации продължават все пак да са на достатъчно добро равнище като получени пари. Висшата лига, предвид и вътрешните трансфери, които се правят, Висшата лига купува скъпо, но и продава скъпо, 890 милиона, което е прогрес прямо 785 през 2021. В серия имаме почти идентични цифри, с 45 милиона евро повече са получени от клубовете в каучото. В Лига 1 получени 600 милиона евро, това са 126 милиона повече, отколкото през лятото на 2021. Това е драстичен скок. При Бундеслигата нещата отново и тук като получени пари остават същите от изходящи трансфери. В Ла Лига отново имаме скок. Виждате 270 милиона през 2021, 450 милиона сега. В Лига Португал също вече и обърнах внимание, и в Ередивизи също имаме закупени футболисти от нидерландския шампионат за 361 милиона, но все пак в тези цифри те не касаят само изходящи трансфери, при които футболисти са преминали в клуб от друга държава, а и вътре
вътрешни такива, но това са основните стойности от лятото на 2022 година. Все пак виждаме, че пари продължават да се харчат и то много обемно. Да, от Висшата лига основно, но и в други първенства. Струми се, че има стабилизация наистина на финансовия пазар в футбола. Напомням ви, че ако това, което правим, ви харесва, начина по който може да ни подкрепите, като харесате епизода, коментирате и споделите вашите впечатления от трансферното лято и станете наши абонати, защото крачим смело към цифрата от 5000. След като образно казано вече знаем кой с колко се е бръкнал през последните месеци, стигаме и до обещаната от мен класация за топ 10 на моите трансфери. Само че тук, надявам се, идва приятната изненада за вас, като ви кажа, че няма да ви покажа една класация. Съм направил три такива по постове. Пропускам вратарите, защото не мисля, че там са се случили някакви грандиозни сделки, грандиозни трансфери. Затова ще ви покажа топ 10 на моите трансфери при защитниците, при полузащитниците и при атакуващите играчи, в това число и нападателите. Ще кажете, това не са ли много имена, дали не се размиват нещата. Съжалявам, обаче няма как да събера всички трансфери, които ми правят впечатление, само в 10 позиции. Просто щеше да ми е невъзможно. Трябваше да си блъскам главата една седмица в масата, за да стигна накрая до 10 имена. И след това в коментарите щяхте да ме попилеете най-вероятно това, че липсват много хора. То и сега ще се случи, защото аз няма да ви покажа тук на дъската най-скъпите трансфери. Някои от тях дори ще пропусна, защото си имам свое мнение. Или може да не считам, че те са ужасни като сделки, дали финансово, дали като футболисти, да не харесвам техните качества, но може просто да не считам, че те са достатъчно впечатляващи за мен. Така че започваме с защитниците. Пропусна да ви кажа и в първата част, че използвам, разбира се, неофициалните данни на transfermarkt.com като суми, които са дарени за трансфери. Започваме с долната петица на моите защитници. Стартирам от Тайрел Маласия, който струваше 15 милиона евро на Манчестър Юнайтед, и ви казвам, че с това защитниците на Юнайтед, които са купени, се изчерпват в тази класация. Топ 10 на бранителите. Сами може да прецените дали ще присъства Лисандро Мартинес по-нагоре или не. Маласия за 15 милиона, най-вече защото клуб от Висшата лига, в случая Манчестър Юнайтед, да си купи какъвто и да е футболист вече за 15 милиона евро от някъде, и то титуляр от Феенорд, отбор, който играе европейски финал през миналия сезон, това си е направо новина. А и Маласия, мисля, че поне това е моето мнение, ще бъде доста по-солиден на позицията ляв крайен бранител и бързо, както се вижда още в началото на сезона, измества Люк Шоу. На девето място събирам двама халфбекове, които на мен ми правят страхотно впечатление в последните сезони. Един от тях е Джонатан Клос, преминал от Ланс в Олимпик Марсилия срещу 7 милиона и половина евро. Един от най-добрите флангови футболисти във френската лига, едно разполага с фантастично центриране, изключителни асистенции прави, може би в защита не играе особено брилянтно, но когато тръгне в нападение е способен просто да бъде дори плеймейкър от кривото. Науел Молина пък беше взет от Атлетико Мадрид за 20 милиона, мисля, че червено-белите от испанската столица направиха страхотен удар с неговото привличане, беше купен от Удинезе. Молина също, той играе отляво за разлика от Клос, който действа отдясно, и Молина също има великолепен поглед на играта, мисля, че е по-стабилен, ако трябва да правим сравнението с Клоз в защита. На осма позиция събирам двама футболисти с вече общи неща. Общото нещо е Аякс, защото Свен Ботман е юноша на клуба. Той беше купен от Нюкасъл срещу 37 милиона евро, след като Милан така и не успя да го уреди и да плати на време сумата, която Лил искаше. Калвин Баси пък от Рейнджърс отиде в Аякс срещу 23 милиона. Когато погледнете Калвин Баси, ако не знаете кой е той, той е един снажен защитник, абсолютна грамада. И изглежда супер странно как Аякс си купува защитник от Шотландия, където се считат, че техническите качества на футболистите не са на нужното равнище, но точно това е най-големият плюс на Калвин Баси, че освен страхотно физическо състояние, заставане, мощна фигура на терена, той може да предложи много добра игра с топка в крака. И не случайно Аякс плаща над 20 милиона евро за неговото привличане. Двамата ги поставя на 8 позиция. Мисля, че и Ботман е много класен защитник и ще бъде от полза на Нюкасъл. На 7 позиция Матайс де Лихт, 67 милиона Байерн плати на Ювентус. Поставям го на 7 място, защото мисля, че му беше време да направи някаква стъпка. Да се надяваме, че ще бъде напред, защото все пак той е талантлив футболист. Ювентус просто кариерата му не се развиваше така, както мнозина очакваха, както самия той искал, направи някои добри мачове, но все изглеждаше припрян, притеснен. Не знам дали в Байерн ще успее да си призная честно, но си мисля, че това все пак бе по-доброто решение. На шесто място поставям човека, който де Лихт общо взето сега замества като единица в състава на Байерн Мюнхен. Това е Никлас Зюле, който Боруссия Дортмунд успя да отмъкне като свободен агент от баварците. Зюле беше страхотен за Байерн в последните сезони, може да играе на различни позиции, успя да намери постоянство в играта си и също така да действа много спокойно. Така че Зюле със сигурност е едно от попаденията, особено взет без пари през това лято от жълто-черните.
тъй като направих класациите си на база дори и старта на сезона, в някаква степен момент на форма, това, което виждам до момента от новите попълнения, дали те се напасват към новите си отбори добре, със сигурност и лични симпатии вкарвам в тези класации, имам предвид сумите, годините на играчите и така нататък. На пета позиция поставям Калиду Кулибали, аз му се възхищавам още от първите му сезони в Наполи, считам, че определено дори закъсня с този трансфер, вече въпросът дали само той е имал думата за такъв, но сега купен от Челси срещу 38 милиона евро, Кулибали на 31 години, мисля, че му е време да покаже дали е способен да играе на най-високо равнище в висшата лига в състава на Челси за много взискателен менеджер, чисто в тактически план като Томас Тухел, но не го поставям по-нагоре, защото все пак имам леко съмнение, че Кулибали може да има затруднения в английското първенство. На четвърта позиция поставям Жул Кунде, който отиде в Барса срещу 50 милиона евро. Барса имаше нужда от качествен бранител, от качествени бранители, дори в множествено число. Жул Кунде ме впечатли с това колко дълго време изчакваше Барселона. Хем нещата не бяха особено ясни, отряза Челси и накрая все пак отиде при каталунците. 50 милиона ми изглеждат добра сума, предвид, че той беше един от най-читавите, така се изрази, бранители в последните сезони в Ла Лига. Може да играе на различни позиции, би трябвало да бъде полезен на Барселона. На трета позиция поставям Александър Зинченко, най-вече заради начина, по който той още в първите седмици променя играта на Арсенал, опциите, които дава на артилеристите. Може да откриете какви точно са те, обяснени скромничко от мен в едно специално видео, посветено на Арсенал, точно преди началото на сезона. Зинченко струваше 35 милиона евро, но той е много влиятелен играч още в първите си седмици като част от състава на Арсенал и затова е толкова високо в моята подрежда. На втора позиция поставям Глейсон Бремер, който избра Ювентус пред Интер през лятото. Или по-точно казано, Ювентус успя да отмъкне под носа на големия си съперник, талантливия защитник, който показа страхотно израстване през последните години в Торино, а и сумата, която Юве даде за него, не е никак висока. 41 милиона евро и мисля, че той може да се справи много добре с екипа на Бианконерите, футболист, който определено също ми прави хубаво впечатление последните години. На първа позиция поставям Антонио Рюдигер, привлечен като свободен агент от Реал Мадрид. Направих и видео за кралския клуб, където ви обясних, че Рюдигер може да бъде много полезен за изборите, които прави Анчелоти в защита. Говорим за, може би, най-силния бранител в сезона, в който Челси вдигна Шампионска лига вече преди една година. Миналия не му беше чак толкова убедителен, но Рюдигер успя да се стабилизира и ментално, струва ми, защото допреди 3-4 години го считахме като много качествен централен защитник, само че с поведение ала Балотели. Докато Рюдигер стана ли сериозен, показа постоянство, показа своите възможности, да видим дали в Реал Мадрид ще запази същата концентрация. Да, сигурно ви липсват имената на Марко Корея, на Уесли Фофана, но просто там трансферната сума изобщо не ми харесва. Страшно много пари бяха дарени за тях. Не казвам, че са лоши защитници. Може и да се превърнат в хитове още по време на първия си сезон в Челси, но трябва да играят много силно, за да оправдаят такива пари, макар че говорим все пак за висшата лига, а и предвид, че Челси се нуждае от играчи, е нормално да дава и повече пари напред към халфовете. Втората петица при полузащитниците започвам с не толкова популярно име, това на Едерсон. Не съм се объркал с вратаря на Манчестър Сити, макар че преди как играе с крака, вероятно и той ще се справи добре като халф. Едерсон, който през зимата на тази година беше привлечен от Бразилия в Салернитана, помогна за оцеляването на морските кончета по супер драматичен начин в края на сезона и беше купен сега от Аталанта за 21 милиона евро. Толкова бързо израстване, явно, че говорим за наистина футболист с класа, с качества, с талант, за да бъде закупен толкова бързо и то за сума над 20 милиона евро да направи още една стъпка напред. И сега в Аталанта изглежда, че и ще трупа доста игрови минути при Гасперини, което означава, че ако там бъде успешен, може още след година да направи още по-скъп трансфер, но много бързо след като отиде в Салернитана, след 5 мача буквално се заговори, че ПСЖ има интерес към него и така нататък. Това е показателно, че говорим за добър играч. На девета позиция Карлос Солер, който отиде само за 18 милиона евро в Пари Сен-Жермен, футболист, който аз харесвам, беше един от най-важните за Валенсия в последните години, способен да изпълнява и статични положения, може да играе по-навътре в игрището, като вътрешен полузащитник, дори с подобна роля, като атакуващ халф, като крило. Изобщо Карлос Солер е много разнообразен, техничен играч, борбен, настойчив. Харесва ми, че той отива в Пари Сен-Жермен. Въпросът е дали там ще се развие и затова го поставям чак на девета позиция. Дали ще има достатъчно шансове за изява, така да кажа. На 8-мо място е Лукас Пакета. Радвам се за бразилеца, който, знаете, имаше труден период в Милан, в Олимпик Лион обаче изпъкна, направи някои страхотни мачове, великолепни, типично бразилски отигравания, техника. Много ми напомня на моменти за Кака, именно при техниката си, при вижданията за играта, при далечните удари. Сега Уест Хем не случайно дава за него 43 милиона, но пак имам съмнение дали Пакета чисто психологически сега ще се справи в висшата лига. Видяхме, че в Милан
имаше такъв проблем, но пък сега вече с няколко години по-възрастен, по-опитен, може това да му е от полза. На седма позиция още един халф, който ПСЖ взе, това е Витиня от Порто за малко над 40 милиона евро. Може би сумата е малко по-висока от нужда, но това е ПСЖ, ПСЖ винаги плаща повече. Иначе Витиня е халф, какъвто ПСЖ имаше нужда да вземе, още един подобен на Верати, защото иначе пак трябваше да си говорим, когато Верати липсва във важен матч, а Верати го няма, Пари Сен-Жермен какво ще прави. На шесто място слагам Кристиан Ериксен, който отиде като свободен агент в Манчестър Юнайтед, защото да, все още в началото на сезона Юнайтед е спечелил 3 мача, но все още има своите проблеми в игрово отношение, но вярвам, че Датчанин може в дългосрочен план да бъде много полезен за успокояването на играта. Много пъти го казвам тук, скоби слагам и Вайналдум, няма как да не спомена неговото име. Класен полузащитник, който Рома взе под найем, за съжаление обаче получи контузия. Да кажем, че официално не е в класацията, но все пак не трябва да пропускаме и факта, че вълците си го осигуриха и във втората половина от сезона, може пък ако той и успее да навлезе във форма след травмата си, да бъде много полезен. Оказва се, че в десетката при халфовете съм поставил трима такива, които вече са нови играчи на Пари Сен-Жермен. Направил съм го несъзнателно и да ми харесва много, но това е положението. Няма да правя промени в подреждането сега в движение. Каквото съм направил, това е поставям Фабиан Руис на петата позиция, бившия халф на Наполи, отиде срещу 23 милиона в ПСЖ, беше изпъден буквално от неаполитанците, тъй като иначе ставаше свободен агент през следващото лято, от януари можеше да бъде привлечен без пари, именно със свободен трансфер. Фабиан е за мен един от най-силните полузащитници в серия в последните години, на моменти може би малко непостоянен, но иначе играе отлично и с двата крака, може да прави далечни удари, да вкарва красиви голове с двата крака, вкара мисля, че над 10 гола от далечно разстояние извън наказателното поле с екипа на Наполи. В калчето техничен, има пас, може да завършва, може би трябва да поработи малко в защита, но изобщо много класен полузащитник, който заслужава да играе в голям отбор, но дано наистина в ПСЖ има достатъчно възможности да бъде на игрището, защото там пак се събраха много футболисти и Галтие ще трябва да прави постоянни ротации. На четвърта позиция Байер направи удар с привличането. Райан Гравенберг срещу 18 милиона и половина, благодаря на всички, които ми напомниха, че Гравенберг имаше само една година от договора с Аякс и за това струваше толкова малко на Байерн. Баварски клуб си осигурява стабилност в бъдеще, в средата на терена с Гравенберг, според мен един от най-талантливите млади халфове. На трета позиция слагам Каземиро, макар и привлечен, както и казах във видеото за него. Знам, че много хора казаха, че това е адекватна сума. Аз обаче си държа на моята гледна точка. След малко ще ви кажа и за Антони, но въпреки това считам, че той е един от топ трансферите сред халфовете през лято, защото Манчестър Юнайтед от дълго време, казах го и във видеото за бразилеца, нямаше такъв дефанзивен полузащитник и Каземиро може да бъде от голяма полза на червените дяволи, макар и купен за 60 милиона. Моята първа позиция при полузащитниците отреждам на Матеуш Нунеш. Може да ви се струва странно, това предполагам, че изненада за някой от вас. Привлечен за 45 милиона евро от Уверхемптън, въпреки че няколко месеца спекулираше, че 100% той ще стане играч на Манчестър Сити, защото Гвардиол много харесва. Сега аз имам една теория, тя не е потвърдена, тя по-скоро е спекулативна, че Гвардиол има достатъчно футболисти на позицията, на която играе Нунеш, предимно като дефанзивен халф, взе и Калвин Филипс и то горе-долу за същата сума, но най-вероятно Гвардиола дори да искал Нунеш, счита, че през този сезон няма какво да го прави, няма да може да го използва и не случайно сумата е впечатляваща, все пак Уверхемптън може и да продава скъпо, но не толкова често под ръководството на китайските си собственици дава такива пари, близо 50 милиона евро за нов футболист, който поне от това, което бегло видях от първите мачове на вълците за сезона, се вписва много добре и участва поне страхотно в атаките. Аз много харесвам Нунеш от периода му в Спортинг Лисабон и твърдо вярвам, че още през следващото или по-следващото лято може да се озове в още по-голям клуб. Нищо чудно именно това да се случи в Манчестър Сити. На втора позиция поставям Орелиен Чоумени. Да, струва доста пари, 80 милиона евро, но вече и за него говори в едно видео, че Реал Мадрид имаше нужда от нов футболист като дефензивен халф, съответно успя да продаде Каземиро. Чоумени сега би трябвало да играе повече, а и той все още е много млад и Чоумени може в следващите десетина години да оправдае тази сума и ако се развие спрямо таланта, който показва до момента, да бъде основен футболист на Реал Мадрид, дори да се превърне в лидер на игрището, защо не, да надмине дори легендарния Клод Макелеле с екипа на белите, предвид начина по който се справя в средата на терена, но да видим само бъдещето, ще покаже. Виждам, че предишните части на видеото вече са доста дълги, така че ще опитам при нападателите, при иначе казвам на текущите футболисти, да бъда доста по-бърз в представянето на информацията и по-кратък в обясненията. Позволих си да избера 12 човека, просто не успях да ги
намаля до 10, така че имаме топ 12, а не топ 10 за атакуващи играчи. Започвам с Хвича Кварацхелия, грузинеца, който в момента кара Неапол да се вълнува с фантастични първи мачове за Наполи, взет само за 10 милиона евро. За много хора е изненадващо, от Динамо Батуми от Грузия. Той се върна там, след като напусна Русия, след едни събития, за които всички сме наясно. Напусна Рубин Казан, отиде си обратно в Грузия и неговият клуб получи 10 милиона евро. И сега Кварацхелия е фантастичен. На 11-та позиция Шарл де Кетелар е страхотен талант, описван като такъв в Белгия още от 2-3 години. Имах възможност още в първите му мачове в Шампионска лига, когато 19 годишен, да го коментирам, и тогава показваше своите качества, така че мило не случайно трябваше да даде малко над 30 милиона, но това ми се струва напълно адекватна сума. И те първа белгийския принц, както го наричат сега в Италия, най-вече феновете на русонерите, трябва обаче да докаже, че може да разгърне потенциала си. Хулиан Алварес, знаем, че беше закупен от Манчестър Сити по-отдавна, сега се присъединява към клуба, но се справя великолепно в първите си двубоя, изглежда като чудесен играч, такъв беше в Ривър Плейт и явно при Гвардиола много лесно ще направи прехода. На 9-та позиция слагам Гонсало Гедеш, взет от Увърхемптън от Валенсия срещу 32 милиона евро. Харесвам Гедеш, защото той е много напорист, много остър, страхотен дрибъл, техника, много резки движения, скорост. Изобщо това е динамичен футболист, който е кеф, когато е кеф човек да наблюдава, и мисля, че с времето, особено вписвайки се в португалската колония в Увърхемптън, ще го покаже. На 8-ма позиция слагам свободните агенти Дибала, отишъл в Рома, и Ди Мария в Ювентус, дори в първите си мачове за новите си клубове, и двамата показаха, че могат да са важни фигури и да продължат да бележат голова и да дават асистенции, макар Ди Мария, разбира се, да получи контузия още в първия си двубой, но те първа мисля, че той ще покаже стойността си в Юве. И на 7-ма позиция, най-вече заради сумата, слагам Антони, иначе ви казах в видеото за него, мисля, че парите са доста, много хора от вас казаха, не си прав. Не е така, нормално е един талантлив футболист да струва толкова много пари. Аз уважавам вашето мнение, но аз не съм фурнаджийска лопата, ще си запазя моето. Така че аз го поставям на 7-ма позиция, защото считам, че все пак в Манчестър Юнайтед, както някой от вас написаха в коментарите, няма такъв тип футболист. Антони може да бъде страхотен плеймейкър от фланга, ако наистина се впише в състава на Ерик Тен Хаг. И сега към челната частица. Откривам топ 6 с Рафиня, футболист, когато следя още от дните му в Рен, имал съм удоволствие да го коментирам, още там правя страхотно впечатление. Не се изненадах, че отиде в Лийц, и сега е нормално, че Барселона го привлече за доста стабилна сума от 58 милиона евро, но мисля, че Рафиня идеално ще пасне в стила на Шави и сякаш и сега го демонстрира още при първите си появи на игрището, но много остър футболист, страхотно крило, може да центрира, може да влиза навътре, дава различни опции в нападението. На пета позиция поставям Дарвин Нуниес, 75 плюс 5, при Чумени 80 плюс 20, при Казмиро 60 плюс 10. Не съм ги писал тези плюсове, защото трябва буквално за всички футболисти да напиша какви са им бонус клаузите и да ги издирам цял ден. Дарвин Нуниес, казах и във видеото за него, той е повече от голмайстор. Поне гледайки го с екипа на Бенфика съм видял това, дали при Ливърпул ще го покаже е отделна тема. До сега имаше някои силни, някои по-слаби, скандални моменти, нервни изблици, но мисля, че Дарвин Нуниес ще бъде успешен в състава на Ливърпул. На четвърта позиция поставям Габриел Жезус, за 52 милиона беше купен от Арсенал, взет от Манчестър Сити, страхотно се вписа в първите двубой, вкарва голове, променя играта, връща се в защита, получава топката дълбоко в половината на Арсенал, после помага за изнасянето. Изобщо Жезус се превръща в лидер. Това ми харесва, че отива в Арсенал и наистина започва да играе точно като водеща фигура на върха на нападението. И на трето място, може някой от вас да се очаквали, че ще бъде на първа позиция, но това е Арлин Холанд, който Сити взе срещу 60, когато Сити взе срещу 60 милиона евро. Като да, първото му име е Арлинг, така се произнася името му на норвежки, всеки може да го провери. Не се прави на интересен, не се прави на разбирача, просто показвам уважение към човека. Така съм го научил още преди 2-3 години, когато играеше в Залцбург. Проверих тогава името му Арлинг Холанд, така си остана до ден днешен. Това, че повечето хора му казват Ерлинг, не означава, че той наистина се казва така, поне не такова и норвежкото произношение. Но както и да е, Холанд виждаме какво прави, направих достатъчно видеа и за него, така че просто го поставя на трета позиция и нищо повече не ви казвам. Хората на челните две позиции са взаимно свързани, защото единия замени другия. Моят първи избор при нападателите като топ трансфер е Садио Мане в Байер Мюнхен, защото в последните два сезона за мен без Вен на Ливърпул като страничен наблюдател Мане беше по-влиятелен за играта на Мерсисайдци, отколкото Мо Салах. И всъщност вече говорих с доста фенове на Ливърпул и он бая такива приятели в интерес на истината. Нормално, Ливърпул все пак е един от най-подкрепените отбори в България и повечето от тях са на мнение и те са ядосани, че Мане си тръгна, а не Салах. Искали са точно обратното и това за мен е показателно колко ценен е бил и беше Мане за Ливърпул. Байерн получава страхотен футболист в
възраст, в която виждаме, че да разцъфва, играе фантастично. Вече внимавам как си изказвам за възрастта, че някои от вас ми правят забележки и те са напълно уместни, честно казано. Но мисля, че Мане ще бъде успешен в Байерн. Той прибавя нещо различно в атакуващата игра. Много скорост, движение, изкачане на позиция в правилния момент, комбинации. Мисля, че наистина ще бъде страхотен състав на баварците. И на втора позиция Левандовски за 45 минути в Барселона. Едно, защото говорим за един от най-класните, твърдя го вече много пъти, голмайстори за всички времена в историята на футбола. И все пак аз с огромно нетърпение чаках и чакам все още, тъй като сезон е в развитие, да видя как Левандовски се справя в друг клуб, в друго първенство, в друга държава, в Барселона, дали отново ще вкарва толкова много голове, но сякаш ще го прави. Това е моят избор, сега е време да разбера вашето мнение и вашия избор в коментарите. Благодарим ви, че бяхте с нас до следващия път на Board the Game.